Здравейте в поредния епизод на Green Digi Hub подкаст. Този епизод също го заснемаме и за една нова инициатива, която е курса за право за млади предприемачи. С мен е Денис Тургут, който ще бъде гост-лектор в нашата обучителна програма. И можеш ли първо да се представиш с какво се занимаваш и в какво си експерт? Да, разбира се, много ти благодаря за поканата като за начало. За мен ще е удоволствие да разкажа повече за нашия бизнес и за основаването му по време на курса за право за млади предприемачи. С какво се занимавам? Дълго време, от 10 години близо съм в IT индустрията, като съм минал през компании, включая Google, Microsoft, Progress Software и други големи организации, и не толкова големи всъщност, където придобих доста опит в тази индустрия. Няколко години по-късно реших да основа собствена компания, като се занимавам в частност с киберсигурност, което в момента, както знаеш, много нашумяла тема, тъй като това беше нещо, което много ме привлече по време на опита ми в индустрията. Мен ми беше интересно да видя така началото при тебе. Всъщност ти си завършил хуманитарна специалност. Как се насочваш към IT сферата и всъщност техникъл човек ли си в момента? Това е много интересно и всеки ми задава този въпрос. Действително, аз завърших политика и международни отношения в Лондон. Обаче, прибирайки се в България, реших, че това не е за мен. Тъй като навлязох за малко в политическата сфера, видях за какво става дума и нещо много не ми допаднаха тогава нещата. Сега може би са друго яче. Не казвам, че никога няма да се върна там, може би някой ден, обаче реших да поема по друг път. И тъй като това в отговор горе-долу на втория ти въпрос, съм технически човек, т.е. още от малък се занимавам сглобявам си сам компютрите, правя си мрежи, мрежови устройства, всякакви такива неща. Също това ме повлече в тая насока. И интересното е, че застанах някъде по средата между това, което съм учил и това, което ми е било винаги интересно от дете. Тъй като в момента аз ръковода бизнес най-вече, обаче същевременно ти за да ръководиш един такъв бизнес трябва да имаш технически познания. Не можеш да си ръководител на бизнес и да не разбираш от него. Нали, от материята. Тоест аз не мога да отида при клиент или при партньор и да говоря за киберсигурност без да разбирам за нея. Да. Така че реално не изпълнявам техническа дейност в компанията, само че имам силни технически познания в темата, в която в нашия бизнес. Ти всъщност започваш като сейлс, доколкото така правилно разбрах. Нали, всички казват, че за сейлса, че това е все едно си един вид мини предприемач, мини оунър на компанията, де факто. Абсолютно вярно е това. Всъщност, аз първата ми работа беше Customer Support. И от Customer Support ме дръпнаха в Microsoft, където бях Technical Sales, или там му викат Sales Engineer. При Sales, Technical Sales, нали, however you want to call it. След което отидох в един стартъп за Cyber Security, където всъщност там ми почна цялата кариера в тази перспектива. Оттам отидох в Progress Software, където пак бях Sales инженер, и след това отидох в една компания Digital, където бях Sales. И всъщност съм се въртял в Sales кръговете, обаче с технически познания. Но да, абсолютно вярно е това. Sales горе-долу е едно да има собствен бизнес. Занимаваш се с клиентите, дефинираш цените на бизнеса, какви ще са горе-долу, нали, сега имаш някакви параметри, които ти се поставят, разбира се, но имаш правото да дойдеш стъпки, преговаряш с големи сделки. Аз работих основно с големи корпорации, enterprise бизнес, където нещата са още по-близки до това да имаш собствен бизнес. И така, аз много си харесвам кариерата в Sales. В интерес на истината дълго време се опитах да страна от нея и да върва към продуктовата част на нещата. Product Owner, Product Manager, да се занимавам с продукти, изкарах сертификати като Scrum, Agile, PM и така нататък. Обаче някакси съдбата пак ме дръпна към Sales и стигнах до тук. В Sales има повече адреналин или защото предпочете Sales пред Product Owner? Има доста повече адреналин, факт. При Product Owner-ите и изобщо при back-office позициите ти работиш основно с други служители на компанията. Тоест вътрешно
вътрешна комуникация, където нещата са по-гладки. При клиентите е доста по-различно, затова много хора избягват client-facing позиции, особено по-технически хора. Те много мразят да работят с други хора и то си има причина. Всеки клиент си има своята специфика, всеки си има своя нрав, своя начин на работа, всеки е свикнал на различно отношение и ти играеш малко ролята на хамелеон в селс. Трябва да се пригодиш към човека, с който говориш, за да можеш да му влезеш в ситуацията, да му разбереш бизнеса и тогава вече да можеш да си говориш на едно ниво с него и да се надяваш да продадеш нещо. А освен всичко друго, ти си свързан и с основаването на някакъв иновационен център към Microsoft. Да. Има само 94 такива в света, доколкото разбрах. Точно така. Това беше една инициатива, която аз имах много голям късмет да попадна в Microsoft точно по нейното време. Тъй като когато аз започнах там, при мен дойде тогавашния управител на българското entity на Microsoft. Каза, виж сега, тук имаме един проект, който обаче няма кой да го движи. Искаме да направим така наречения Microsoft Innovation Center в България. В момента в Европа почти няма такива. Имаше, мисля, един в UK, един в Германия. И искаме да направим такъв в България. Но няма кой да поеме тази инициатива. Всички са много заети в момента в офиса. Офиса беше към 30 на 40 човека тогава. Не бяхме много. И аз много се изкефих на това предложение и веднага започнах да работя с още няколко души, които бяха по-опитни служители на компанията, само че те напуснаха в следващата година и останах сам. И обаче успях да го избутам целият проект. Основахме Innovation Center тогава в София Тех Парк. Той точно отвори врати. И това беше всъщност една така по-големите интересни инициативи, които се случиха там. А той какво представлява? И всъщност отворена към всякакви хора или само вътрешно за Microsoft? Не, той беше, вече не знам какво става с него, тъй като това се случи 2015-2016 година, т.е. преди 10 години. Но тогава концепцията му беше, че вътре имаше много технологии на Microsoft най-различни. Можеха всякакви хора да идват вътре да си експериментират, правят експерименти с тях. И най-вече ние имахме една колаборация тогава с една от първите организации в България, свързана с стартъпи. Стартъп тогава беше още сравнително нова концепция, като име, нали, в България. Нямаше ги тия продуктови бизнеси, които в момента има, като Payhawk, нали, например, като Endurosat, нали, други интересни български компании, които са започнали от тук. Нямаше почти такива. И всъщност идеята беше в партньорство с Microsoft, такива стартъп организации тогава да могат да идват в Innovation Center, да си наемат пространство за работа или безплатно дори да работят за някакво време там и да работят с Microsoft-ките технологии, за да развият своя бизнес. Това беше цялата концепция. Като вътре имаше VR очила, Microsoft HoloLens, имаше различни устройства, имаше всякакви, давахме им лицензии за Microsoft Azure за облака да ползват безплатно, за да могат там да си развият бизнеса. Най-различни неща, които Microsoft даваше на предприемаческата екосистема безплатно. А това сега продължава ли или? Няма представа. Може би не. Нямам никаква идея. Не съм в част изобщо системата около Microsoft Innovation Center. В интерес на истината, офиса на Microsoft беше доста намален в България през последните години, тъй като, доколкото разбирам, те са решили да централизират управлението на българския пазар в Полша. И всъщност тук са останали доста малко служители. Добре, друга твоя инициатива, която вече пък е свързана с Cyber Security, е курс по етично хакерство, нали така също? Да, значи имаме... По принцип етичното хакерство е много широка тема и в момента има много голям интерес в нея. В България започнаха да се случват все повече и повече такива събития, свързани с киберсигурност и с етично хакерство най-вече. Като нашата компания Priority Zero прави точно това. Нашия фокус е етичното хакерство. Ние работим само изцяло с бизнеси. Нямаме крайни клиенти, физически лица. Нали, примерно хакним и Фейсбука на бившата или нещо такова. Не правим такива неща. Ние работим само с бизнеси, с големи индустрии, където играем ролята на хакер, за да можем да проверим какви са всъщност техните защити и каква им е готовността да отговарят на
съвременните заплахи. Това е етично хакерство. Съответно, за да може да привлечем повече хора в тази индустрия, имаме една организация, Cyber Security Club, която се занимава с такива дейности и към нея ние правим курс по етично хакерство, където хората могат да се запишат, за да се учат на занаята, ако мога така се изразя. Но, освен този, има доста други. Вече много университети започнаха да предлагат диплома по киберсигурност и образование по киберсигурност. Така че силно ентусиазирам хората да... А качествено ли е образованието в България? Как ти се струва на тази тема? Би ли ги посъветвал в България да учат или в чужбина? Да, по принцип има няколко университета в България, които предлагат доста качествено образование. Дори Военната академия, мисля, че във Варна предлагаше тя е една от първите, доколкото знам, която предлага образование по киберсигурност. И диплома съответно. И съм чувал, че е доста добра. В София също започнаха някои университети да го предлагат. Не знам тук как е, но според мен е достатъчно човек да покаже, че има интерес към темата. И всъщност ние, когато търсим хора за нашия бизнес, ние не гледаме толкова много какво са завършили и с каква оценка са го завършили, колкото какво са направили в последствие. Дали имат някакви сертификати, дали могат да демонстрират нещо, което са направили, примерно като резултати, примерно, че са открили някакви уязвимости. По-важното е всъщност дали наистина имаш интерес към темата. Защото, както виж, аз съм завършил политика международни отношения, само че в никой от позициите, на които съм бил, не са ме питали, нали, ти какво си направил с тази политика международни отношения, нали? Ами са ме питали неща, които знам, свързани с sales. Така че по-скоро е важно това какво правиш след образованието си, малко като шофьорския курс. Ти изкараш шофьорския курс, но още не мога да караш след това. И след това се научаваш да караш движение. Така че нещо такова е, но бих казал, че има добри добри курсове. И Софтуни също мисля, че предлагат курс по киберсигурност. Няколко частни инициативи има такива по-големи също. Има. Човек, ако иска да учи, сигурност има. И всъщност какъв е реално origin story-то на Priority Zero? Как ти дойде тая идея? Как я стартира? Всъщност 2022 година, даже 2023 бих казал началото, докато работих в една от фирмите в историята, професионалната ми история, ти казаха, този бизнес е много хубав, виждам много потенциал в него, виждам на къде върват регулациите, защото бизнесът, в който ние работим, е много регулиран и голяма част от нашите клиенти идват при нас заради регулации. Не е толкова, защото сами по себе си искат да си тестват сигурността или да направим. Просто регулациите им го налагат. Видях развитието на това нещо. Вече познах много клиенти, имах доста така голямо портфолио с близки хора вече в индустрията, клиенти, с които съм се сближил. Същевременно един мой близък приятел, с който сме израснали. Той започна също да работи в индустрията киберсигурност. Горе-долу заедно започнахме 2017-2018 година. И той пък стана етичен хакер, самия той. Тоест аз тръгнах в бизнес посоката, той тръгна в деливари посоката, общо това, което доставяме като услуга. И аз си му казаха, какво правим, защо работим за някакви други хора? Дай да седнем и да създадем нещо, да видим как ще тръгне. Нямахме представа, ще стане, няма да стане. И то взе, че стана. Малко по малко почнахме да работим първо в Upwork и Fiverr, като платформи, като фрилансери. И аз общо взето движих цялата комуникация с клиентите в платформата, търсих нови клиенти, пък той свършеше работата лично. То там намират ли се клиенти за такива сериозни занимания като Cyber Security реално? Има, да. В смисъл, истината е, че както споменах, бизнесът е доста регулиран и е достатъчно в някои случаи да можеш да покажеш един доклад.
в който ние изготвяме. Това е, нали, част от работата ни. И за тях няма много значение кой е направил доклада. Стига да има доклад и да е тествано нещо. Като другия голям плюс при нас е, че ние може да работим изцяло ремонт. В повечето случаи, сега има някакви случаи, в които трябва да тестваме вътрешни мрежи, нали, Wi-Fi мрежи и така нататък. Да, окей, тогава в повечето случаи трябва да си на место, че дори и не винаги в този случай. Но това, че ни позволява да работим ремонт, ни позволява и да си скелваме бизнеса много бързо. Извън България. И на места, до които не можеш да стигнеш. Нали, защото ако говориш за физически бизнес, примерно магазин или доставки на нещо, тогава, съответно, ти трябва да имаш достъп до този пазар или трябва да имаш офис там и така нататък, докато при нас не е така. И съответно, през Upwork и Fiverr си беше супер окей. Парите бяха много малко, в смисъл $500, $1000, тук там е да вземем. Но тъй като познавах клиенти в България вече доста и малко по малко започнах да развивам бизнеса. Все още не бях напуснал последната си работа и не исках да имам конфликт на интереси. Съответно не можех да си позволя и да работя на българския бизнес. Ние затова започнахме от чужбина. И в момента, в който видяхме, че вече има готовност да имаме няколко клиента, една по-голяма сделка, първата ни сделка, която всъщност ние сме изключително благодарни на този клиент, че така ни подаде ръка, ако мога така да се израза, и това ни разреши всъщност да, нали, да се отпуснем и директно само вече с това да се занимаваме, ни даде възможността да напусна последната си компания, да се измъкна оттам и да си продължи единствено в моят бизнес, като съответно вече нямах притеснение, нали, как ще се изхранвам, деца вика. Защото допреди това трябваше от някъде, нали, да печеля пари. А пък проблем е, че не мога хем да работя като селс в компания Хикс и същото време да продавам същото нещо за себе си. Нали? Не стават нещата. И така, и всъщност тогава успях да напусна. И... А това всъщност първият ти опит за стартъп ли е, или? Не. Доста опити съм имал през годините. Един от по-интересните беше така наречена компания Vingen, която... да, я знам, да. Която аз движих заедно с нейния основател. Аз бях нещо като съосновател, помагах му с селс. Който той създаде един от първите електрически байкове, които, нали, той не е колело, той е по-скоро нещо между скутер и байк. Много як. И всъщност интересното е, че този бизнес, приватизирал, започна малко след като започнах да работя с Цветан, моят бизнес партньор от Vingen, основателя на компанията. Обаче аз просто реших, че колкото и да съм добър селс, просто не знам как се продават колела. Нали? Защото в IT индустрията съм бил толкова години. Познавам клиентите. Познавам, нали, как се прави този бизнес. Знам откъде да започна, къде да свърша. Докато при колелата аз не познавам никой. Не познавам дистрибутори, не познавам клиенти, не знам на кой се продават тия електрически байкове. Последствие нали, почнах да се запознавам с нещата, нали, какво е B2B-то там, примерно B2B бизнес с примерно хотели в планината, която могат да купат такива байкове за своите клиенти. Обаче там пък имаш и B2C, което аз изобщо никога не бях работил B2C бизнес преди това, нали, с физически лица. И ми беше доста далечно. И когато бях общо взето на границата между двата бизнеса, на къде да поема, реших, че много по-добре в личен аспект да работя нещо, с което съм много по-добре запознат. Бяхме направили няколко сделки с Цветан и тогава му казах, сори, но имам нещо друго, което трябва да направя. И се радвам за избора си до някъде, защото Privatizero се разви изключително бързо. В момента сме един от най-големите на пазара в това, което ние правим. Да, може и най-големите сме като екип и експертиза. Пък Цветан си пое по своя път съответно и започна сам да си развива продукта. И така. Но значи пулката е реално, че трябва няколко пъти да пробваш преди да нацелиш нещо реално, което върви. Airbnb, мисля, че 4 или 5 пъти са се опитали да направят Airbnb преди да успял бизнес. С абсолютно същата идея, същата концепция. Просто не е станало. Отхвърляли са ги по събития и най-накрая в момента Airbnb е огромен бизнес.
Това е истината. Трябва човек да се пробва. Просто трябва да натиска и да не се отказва. Когато има пречка, препятствие, не трябва да се отказва. Дори нещо се провали, трябва да се дигне човек на крака и да продължи нагоре. Както се казва, start fast, fail fast. Да, абсолютно. Ако виждаш, че нещо не работи, не си инвестири времето там. Отиди, пробвай нещо друго. Добре, всъщност ти спомена така преди началото на интервюто, че вие сте го бутстрапнали всъщност вашия стартъп. Търсили ли сте финансиране, примерно, или друго, или сте разчитали изцяло да е ваш продукт и така изцяло ваше да е equity-то? Значи, по принцип, стартъпите основно са в продуктовия бизнес. Тук интересното е, че ние не сме в продуктов бизнес, ние сме сервис бизнес основно. Сервис бизнеса е доста по-лесно да започнеш без външно финансиране. Винаги помага, винаги. Но в продуктовия бизнес е почти задължително. Там трябва да наемеш инженерия, ако не можеш сам да направиш продукт. Трябва да имаш някакъв маркетинг, трябва да имаш селс, естествено. Така че там си доста по-зависим от външни фактори, които трябва да имаш финансиране за тях. При сервис бизнеса не е така, защото ако в нашия случай се получи добре, тъй като имахме двата най-важни елемента от бизнеса ни. Delivery и Sales. Аз продавам, той доставя. И маркетинга беше нещо странично. Реално, при Cyber Security най-хубавата форма на маркетинг е word of mouth. Ако един клиент е доволен от тебе, той обикновено те препоръчва на друг. Тъй като при Cyber Security има много доверие. Аз обичам да се шегувам с това, че сме малко като чистачки. Чистачки са много трудни за намиране и обикновено им нямаш доверие. Докато не ти каже някой, тази чистачка е много добра, споко, не ми краде нещата, всичко е топ, работи добре, обаче тия обикновено ги няма и са заети. Така че нещо такова е и при нас и всъщност ние успяхме заради това, че имахме двата ключови елемента, да не търсим външно финансиране. Имаше няколко други компании през това време, които искаха да ме дръпнат да продавам за тях, същото нещо. Обаче аз реших, че искам просто да го правя за себе си. И се получи много добре. Бих казал, че може би щяхме да сме няколко крачки напред, ако имахме външно финансиране в момента, тъй като щяхме да сме, може би, стъпили по-бързо на външния пазар, т.е. да има финансиране за конференции в чужбина, които не са ефтини. Един щанд, примерно, може да струва някъде между 3 и 20 хиляди евро. Оттам нататък за маркетинг, дигитален, примерно, за набиране на нови служители и така нататък. Може би щяхме да сме една крачка напред, обаче от друга страна щяхме да имаме други акционери в дружеството, които в момента сме си само ние. Да, всъщност при вас плюс е, че първоначалните разходи не са били чак толкова големи, тъй като сте били сервис. При нас няма почти никакви първоначални разходи, защото то е sales cost, който е за продаж, той аз го бирам. Delivery работата, моят бизнес партньор върши и клиента накрая ни плаща. И ние си разделяме парите, оставяме някакви в компанията, естествено, поделяме си някакви пари и целта беше това нещо да го репликираме. И то, репликирайки го, пак казвам, бихме могли да заделим пари за финансиране за маркетинг, т.е. да намерим клиенти по-бързо или за да участваме по конференции, къде да се промотираме, или за някакви външни услуги. Но ние успяхме тия неща да си свършим и без външно финансиране. Да, по-бавно, факт. Обаче малко по малко се завъртя колелото. И също ми е интересно името на компанията, така доколкото се ориентирах, това е някакъв вид комбинация от някакъв термин от Cyber Security, който е Zero Trust. Не е от Zero Trust в интерес на истината. Друго е, но доста малко хора го познават и всъщност идеята, откъде дойде името, в IT индустрията има терминология, която е свързана с класификация на проблеми. Критичност, ако мога така да се израза. И те се класифицират като Priority 0, Priority 1, Priority 2, Priority 3, 4 и така нататък. Сега компания ползва различно наименование. Когато работих в Google, Priority 0 беше най-критичната ситуация, която може да има. Тоест, примерно, паднали са сървърите или цял дейта център някъде е паднал, което е много голям проблем и той изисква моментална намеса. По същия начин, нашата идея за името на компанията е, че
киберсигурността е критична тема и изисква моментална намеса. И също там идва името Priority Zero, т.е. нулев приоритет или в този случай най-високия приоритет. Това е. Ами, много така интересен разговор и можеш ли като финални думи да кажеш, понеже така главно подкаста е насочен към млади предприемачи, защо трябва да се пробват, защо трябва да преследват, примерно като имат някакви идеи. И също, ако може някакви финални думи да ги насочиш и към нашия курс Право за млади предприемачи, където ще чуят още повече от тебе информация. Да, разбира се. Не се отказвайте да имаш свой бизнес и да гониш собствените си мечти е най-хубавото нещо. Аз се преродих, когато започнах да го правя. Не е лесно. Много по-заед съм от това, отколкото бях, когато работих за някой друг. Обаче съм изключително щастлив и носи ми невероятна удовлетвореност. Така че силно ви насърчавам, работете в тази насока, ако имате идеи, бутайте ги, но мислете добре, ако виждате, че нещо не става, започнете пак и бутайте само нагоре. Относно курса за право за млади предприемачи, бих казал, заповядайте, много ще се радвам да се видим, да си поговорим, ще ви разкажа всичко, което е интересно за създаването на един бизнес, това как съм се провалил, това как съм успял, защо съм успял, какво съм открил. Тъй като курсът е свързан с право, мога да ви разкажа и legal аспектите на нещата. Както знаете, в киберсигурността има доста такива, особено свързано с защита на личните данни, така че за това може да си говорим. Като цяло ще се радвам да ви видя там, пък ако имате някакви въпроси предварително, подгответе си. Ами много ти благодаря, така че на 28 и 29 април заповядайте и ще имате възможност да си зададете всичко, което ви вълнува като въпрос към Денис, така че до скоро и благодаря много за интервюто. Благодаря за поканата. И аз благодаря.